Телемундо презента Гибелна красота по идея на Хулио Хименес с участието на Данна Гарсия, Сегундо Сернадас, Густаво Ангарита, Гати Барбери, Росмари Боркес, Тиберио Круз Фортунато, Адриана Кампос, Клаудия Росио Мора, Гари Фореро и други. Оператор Едуардо Кареньо. Режисьори Маурисио Круз и Аугустин Рестрепо. Остави. Няма смисъл. Целият гориш. Потърси помощ. Иди при кръстницата си. При Лоренса Мачадо. И кажи какво става. Не. За нищо на света няма да те оставя сам, татко. Върви при нея. Убеден съм, че Лоренса ще ни помогне. Боже мой, какво ще стане с татко? Какво ще правя? Какво искаш? Търся стопанката на дома. Доня Лоренса. Коя си ти? Аз съм Лола, дъщерята на Хосе Кареро. Ти си кръщелница на майка ми, нали? Да. Ще може ли да ме приеме? Спокойно, веднага ще я извикам. Не мърдай от тук. Сега идвам. Мамо! Какво става, Лолита Кареро? Божичко! Какво по дяволите правиш тук по това време? Татко е много зле. И дойдох да поискам помощ от Доня Лоренса. Колко си глупава. Мислиш ли, че богаташка като Лоренса де Мачадо я е грижа за теб или за ония нещастник баща ти? Каква му е? Не знам, но е много болен. В такъв случай не си губи времето в тази къща. Ще видим какво да направим. Не. Ела с мен. Не бъди инат. Навярно аз мога да помогна на този мизерник. Не! Оставете ме! Оставете ме! Лола! Лола! Не виждам никого. Къде е това момиче? Не знам, мамо. Казах и да не мърда от тук. Сигурен ли си, Марсело, че беше Лола, дъщерята на Хосе Кареро? Разбира се, тя ми го каза. Спокойно. Аз съм. Отец Каетано! Отче! Успокой се. Какво ти е? Какво има? Татко е много зле и не знам какво да правя.
Аз ще ти помогна. Обещавам, че аз ще ти помогна. Чу ли? Хосе Кареро. Татко? Лолита, по-добре излез. Не. Искам при татко. И в долината на мрачната сянка, ако ходя, няма да се оплаша от зло. Защото твоят жезъл и твоята тояга ме утешават. И така ще живея завинаги в дома Господен. Почивай в мир, Хосе Кареро. Хайде, миличък. Вземи си и довиждане с Начо и Хуана. Довиждане, Хуана. Много ще ми липсваш. И на мен много ще ми липсваш, Марсело, но не искам да се натъжаваш. Ще видиш, че ще свикнеш да живееш в столицата и после няма и да се сещаш за нас. Да, миличък, не дай така, че ме тревожиш. Започвам да се чувствам виновна. Не заради заминаването, вече свиквам с идеята. Тогава какво има? Не мога да си изби от главата онова момиче, Лола. Иска ми се да знам какво е станало с нея. Пак ли този ужасен старец? Пак ли? Не залоствай вратата, Лола. Искам да говоря с теб. Отвори! Нямаш си никого в този скапан живот. Трябва да ме приемеш. Напомням ти, че това ранчо е мое. То е моя собственост. А мизерният ти баща умря без да ми плати найма. Ако мислиш, че можеш да избягаш, жестоко се лъжеш. Давам ти възможност да намериш парите, Лола. Тази нощ ще се върна и се надявам да заваря вратата отворена. Чуваш ли ме? Отворена! Не можеш да стоиш затворена цял живот. Ако се наложи с куршуми, ще те принудя да ме приемеш. Вече го няма мизерният ти баща, за да те защитава. Не го забравяй.
Леля Марта. Нямаме други роднини. И ако някой ден, нали знаеш, се окажем в безизходица и се наложи да се обърнем към нея, трябва да го направим. Татко, бедни сме, но не вярвам да изпаднем в безизходица. Освен това, нямаме нужда от Леля Марта. Сигурна съм. Боже мой! Божичко! Лола! Предупредихте, че ще се върна тази нощ и че нищо и никой няма да ме спре. Ще те принудя да ми платиш всяко дължимо сентаво. Къде си, проклетнице? По-добре не се крий. Това няма да ти помогне. Вие какво правите тук? За столицата ли пътувате? Не. Тогава, моля ви, слезте. Живо, живо! И таз добра. Пътници за столицата потегляме след 2 минути. Не, остави ме на мира.
Добър ден. Най-сетне. Госпожа Марта? Да, влизай. Влизай, по-живо. Влизай, какво стоиш като препарирана? Ама че е външен вид. Защо са ми пратили такова мърлево момиче? Не си ли малка за прислужница? Но аз не съм прислужницата. Така ли? Тогава коя си? Аз съм Лола, дъщерята на Хосе Кареро. Вашата племенница. Ама разбира се, Лола Кареро. Та ти си живокопие на онази жена, майка ти. Какво по дяволите правиш тук? Идвам при теб. Разбира се. Пратил те е твърдоглавия ми брат. Знаех си, че един ден ще ми поднесе някоя изненада. Не, госпожо, не е така. Да не мислиш, че ще останеш дома ми, Лола. Връщай се откъдето си дошла. Нямам време за бедни племеннички. Лело Марта, моля те, изслушай ме. Нямам желание. Връщай се в забутаното село, откъдето си дошла, и кажи на брат ми да не бъде толкова нахален. Не мога да се върна в Орнерос, а няма къде да отида. Защо? Избягала си от къщи? Или брат ми те е изгонил? Татко умря. Но спокойно. Няма да те безпокоя. Лола? Чакай. Кога се случи? Преди 2 дни. Вчера го погребахме. Не е за вярване. Толкова млад мъж. Беше на 42? Точно така. Довиждане, Лело Марта. Лола, чакай. Не съм толкова жестока, че да те оставя на улицата. Вярно е, че нямам нужда от племенница, но може да ми вършиш работа като прислужница. Ела. Ела да ти покажа при какви условия можеш да живееш при мен. Последвай ме. След 10 години. Лола? Лола? Къде си? Отговори. Ето те. Обичаш да ме караш да крещя, нали? Какво искаш, Лело Марта? Не прибързвам, синко. Времето лети, искам всичко да е готово за ваканцията ти. Миличък, преди все си търсеше повод да се върнеш в Орнерос, но откакто имаш приятелка, стана сложно. Мамо, обещавам да направя всичко възможно да я убедя. Но не ти гарантирам нищо, защото не знам какви планове има Анхелина. Да, не се безпокой, всичко върви чудесно. Университета съм много добре, а през свободното време спортувам. Мамо, един въпрос. Имаш ли новини за Лола? Кръщелницата ти. Не мога да повярвам, Марсело. Минаха толкова години, а тя все още не ти излиза от ума. Да, може да ти се стори странно, но напоследък много мисля за нея. Не, нямам представа. Опитвах се да разбера, разпитвах кого ли не, но никой не знае нищо. Сякаш това момиче потъна в дън земя. Не се безпокой, спирам с въпросите. Най-вероятно няма и да чуем повече за нея. Не щеше да чуеш за мен, нали? Искаш да се отървеш от тази клета мъченица, която се пожертва да те изучи, да те изхрани. Признай си, Лола, ти си просто една неблагодарница. Не е вярно, Лелю.
Аз те ценя от сърце. Но ако мислиш, че те мразя, предпочитам да напусна тази къща. Видя ли? Видя ли? Само гледаш да ме зарежеш. Аз бях единствената, която се погрижи за теб, когато умираше от глад. Но не си и мечтай, Лола. Ти оставаш при мен, за да ми служиш. Това и правя, откакто съм в тази къща, Лелю, и никога не съм се оплаквала. Лъжа! Циничка, само това правиш, защото за нищо друго не те бива. Толкова усилие хвърлям да те науча на нещо, но ти не. И не. Учителят Самуел ще дойде на обяд. Така ли? Подновяваме уроци? Не, разбира се. Идва, защото аз го поканих. Така че остави това и върви да оправиш салона и трапезарията. Искам всичко да е безупречно. Добре, както наредиш, Лелю. Не ме наричай Лельо. Боже, дай ми търпение, как да я накарам да разбере. Забранявам ти категорично да ме наричаш така. Не искам никой да знае за роднинските ни връзки. И таз хубава, изискана жена като мен да има такава проста и загубена племеница. Това тук ли ще го оставиш? Ти по природа си проклетница. По природа. Дай ми търпение, Боже. Вече сте по-оживена. Сутринта ми се видяхте тъжна. Защото говорих по телефона с Марсело и ми каза, че има вероятност да не дойде през тази ваканция. Но той винаги чака ваканцията с нетърпение, за да се върне в имението. Това беше преди Начо. Като малък беше много привързан към нас. Но вече порасна. Сега е самостоятелен мъж и очевидно има други приоритети. Например, приятелката му, по която е хлътнал. Не мога да си го представя с приятелка. Аз съм доволна. Последното, което бих искала е да живее залепен за мен, вързан за полата ми. По-добре да се весели с приятелите си. И ако иска да прекара ваканцията с любимото момиче, да върви и да се забавлява, защото животът е кратък. Нали, Начо? Да, така е. Доня Лоренсита, там отвън ви търсят. Кой? Две госпожи, които никога не съм виждала, но твърдят, че са ваши роднини. Мои роднини? Лелю! Мила, скъпа! Прекрасна, Лелю! Колко се радвам да те видя! Присила? Любимата ми Зълва. Не разбирам нищо. Какво правите тук? За теб годините не минават, нали? Да, мила, в имението живее само майка ми и персоналът. Никакви лели, никакви братовчеди. Къщата голяма ли е? Да, голяма е. Стаите са удобни, природата е прекрасна. Селото е спокойно. Ако се навиеш, можем да прекараме страхотна ваканция. Скъпи, мислила съм всякакви варианти, само не и да се затворя в имение. Кой ти е казал, че ще стоим затворени? Порнерос има хиляди неща за правене. За мен ваканцията е море, слънце, купони. А ти ми предлагаш доста семейна почивка. Имам чувството, че нямаш желание да се запознаеш с майка ми. Разбира се, че имам. Майка ти сигурно е фантастична жена, но можем да се запознаем по-нататък, не мислиш ли? Защо по-добре не поговорим за друго? Или ме покани в стаята си? Мила, чакай, пак ще закъснея. За лекции... Извинявай. Взимам си якито и тръгваме. Довърши си закуската. Сега идвам. Мразя семейните почивки. Ти мислиш ли, че тези жени ще останат в имението, Начо? На мен, честно казано, никак не ми харесват. Спокойно, Хуана. И да останат няма да е задълго. Префарцунените и превзети жени не обичат селото. Да, много са особени. Не знам какво толкова носят в тия куфари. Едва се побраха в стаята, видя ли? Когато разопаковат багажа, няма да има къде да се обърнат.
Изглежда, че нашите съседи забелязаха пристигането им. Как няма да забележат? Като все си пъхат носа навсякъде. Ей, сега ще заразпитват кои са. Ей, съседи! Приближете се. Речено, сторено. Видя ли? Когато ме поканихте, помислих, че искате да подновим уроците с Лола. Не. Как ви хрумна, учителю, не ви повиках, за да ви товаря с още отговорности, а напротив, за да ви направя живота по-приятен. Благодаря ви, че ме поканихте на обяд. А Лолита няма ли да седне при нас? Не, разбира се. Как ще обядваме с нея? Лола, остави това и върви в кухнята. Извинете. За ваше сведение, господин Самуел, в тази къща Лола е само една прислужница. Когато ви повиках да й давате уроци, го направих с идеята да й помогна. От човещина, защото имам голямо сърце. Но за жалост в главата й нищо не влиза. Не мисля. Лола е доста будно момиче. Ако си постави за цел, може да стигне далече. Вие сте очарователен, учителю. Тогава няма ли да й давам повече уроци? Ако ви поканя в дома си само на вечеря, няма ли да дойдете? Разбира се, че ще дойда. Вие знаете, че ми е много приятна компанията ви. И особено разговорите с вас. Разбирам ви, господин Самуел. Разбирам ви. Добре, съседи. Обяснете ни какви са тези пуйки, дето пристигнаха. Не са никакви пуйки, Доня Рехина. Това са две много изискани дами, които идват от Париж. Откъдето и да идват, се обличат много смешно. Макар че по-младата не е за изхвърляне. Родини са на Доня Лоренса. Племеницата и Сахай. Да, Рехина ги спомена веднъж. Съпругата и дъщерята на брати Хасинто. И по какъв повод са тук? На гости ли или какво? Не знаем нищо повече. Хайде кажете, нали сме си наши хора? Ей, вие! Начо и Хуана, какво сте седнали да дърдорите с тази паплач? Как тъй, паплач? Пригни ги на работа, че това прилича на женска седянка вместо на мъже, които работят. Какви са тези приказки? Така не се говори на братята Галеано. Да си имаме уважението. Паплач са вашите гости. Мамо, ако тези жени наистина идват от Париж, сигурно са адски превзети и надути. Трябва да имат доста пари. Нали, мамо? Явно са богати. Не знам. Принцесо, нямаме пукната пара в джоба. Но не се безпокой. Скоро късметът ще ни се усмихне. Благодарение на богатата ми зълва. Мамо, мислиш ли, че леля ми има толкова пари? Ако беше така, нямаше да работи всеки ден и то сред тия гнусни крави. Важното е да спечелим пълното доверие и благоразположението на Лоренса. Казвам ти, че няма да е никак лесно, защото се вижда, че е голяма особнячка. Трябва да бъдем интелигентни, да се научим да я манипулираме. Трябва да има много слаби места, защото е самотна. А всеки самотник има нужда от компания. Чувствам се ужасно самотна, Лола. А когато се чувствам така, ставам много заедлива и почти винаги си го изкарвам на теб. Държа се лошо и ти крещя. Но ти разбираш какво ми е, нали? Опитвам се да те разбера, Лелю. Аз те обичам, Лола. И знам, че се стараеш да си вършиш добре домакинските задължения. Например, днес трапезарията беше чудесна. Радвам се, че ти е харесала. Учителят Самуел беше много впечатлен. Каза, че цялата къща блести от чистота. Колко хубаво, че това те кара да се чувстваш добре. Как няма да се чувствам добре? Учителят ми даде толкова надежди. Не разбирам. Днес ми призна,
че посещава тази къща, защото го интересувам. Това ли ти каза? Не точно. Беше по-дипломатичен, но ме гледаше настойчиво в очите. Той не обича Лола. Учителят Самуел е влюбен в мен. Внимавай тук, Мапетит. Ти сигурна ли си, че офисът на Лоренса е тук? Не съвсем, мамо. Но една от слугините ми каза, че е от тук, така че да влезем. Не. Мондио, сбъркали сме. Тук има само гнусни крави. Мирише ужасно, ще повърна. Да не си луд. Ненормалник, измокри ни. Съжалявам. Извинете ме, госпожи, но не ви видях. Виж какво направи. Това е Тор, мамо. Каква гадост. Казах ви, че не ви видях, госпожице. Не съм предполагал, че ще влезете тук. Ще ви помогна да се почистите. Не ни доближавайте. Само ни кажете къде е офисът на Лоренса. От тук стигате право там. Но аз ви съветвам да минете през онази врата. Тук може да се подхлъзнете. По-добре заобиколете. Мамо, казах ти да не идваме тук. Това място е отвратително. Тихо! Ами ако те чуят. Какъв искаш да е един обор? Това да не ти е градина с рози. Хайде, да потърсим офиса на Лоренса, ела. Не искам. Хайде, Мапетит. Трябва да бъдем храбри, ела. Здравей, Лелче. Лоренсита. Добро утро. Надявам се, че сте си починали. Не исках да ви будя. Предположих, че сте уморени. Тъкмо, за това искахме да поговорим с теб, но за малко да не те намерим. Хуана, Начо, след малко ще дойда да видя новороденото теленце. Разбира се. Зълбички, искахме да ти благодарим, защото стаята, която приготвиха за нас, е истинско бижу, но пристигнахме с много багаж. И имаме малко проблеми с пространството, нали разбираш? Да, Лелче, дребни проблеми, но видяхме една стая до нашата, която е прекрасна, светла и просторна. Идеална е за майка ми. Бих ви е дала на драго сърце, но това е стаята на сина ми, Марсело. Или вече забравихте, че имам син, който живее в столицата, защото учи там. Да. Много е сладък този Шишко. Да. Такъв беше последния път, когато го видяхме и сигурно още си е същият дебеланчо. Пухчо. Да. Възможно е. Възможно е да е бил малко пухкав и дори дебеличък, но за мен е най-красивото момче на света. Хайде, давайте! По-живо! Да видим дали ще спасиш тази. Ти как мислиш? Видя ли? Както ви казах, дами, на втория етаж нямам свободни помещения, но на първия имам 2 стаи. Ако искате да се настаните в тях, за мен няма проблем. Не, зълбички може би не. С Присила винаги сме си били много близки. Предпочитаме да останем заедно. Да, Лелче, мама е напълно права. Но знаеш ли какво, мамо, като се замисля, можем да вземем едната стая, за да подредим гардероба си. Да, Мапетит, чудесна идея.
Важното е да запазим стаята на Марселито. Макар че той е в столицата и не му трябва, но както и да е. Но може да се върне всеки момент и бих искала да я завари непокътната. Лелю, а тези хубави момчета, които ни гледат, кои са? Братята Галеано. И те имат ферма за мляко тук, до нашата. Изглеждат много млади и интересни. Да ги поздравим. Внимавайте, дами, много внимавайте. Искам да ви изясня, че е категорично забранено да се контактува с тях. Зълвички, колко си агресивна. И какъв е проблемът с тях? Силвана, ако искате да живеете в имението, трябва да стоите настрани от всичко и да престанете с въпросите. Тук има много тайни и трябва да си останат такива. А вие какво? Пак ли душите наоколо? Или загубихте нещо от тая страна на оградата? Негодници! Татко, какво ти? Татко! Татко, какво ти е? Тате! Лола! Лола, къде си? Не, мамо, не знам за кого ми говориш. Присила? А, братовчетка ми от Париж? В момента е в имението с милата си майчица. Появиха се ненадейно, без да се обадят. Синко, не знам какво ще правя, защото, честно казано, са доста капризни. Мамо, не си длъжна да се ангажираш. Ако не се чувстваш удобно с тях, помогни им да се настанят в някой хотел в селото и готово. Въпросът е уреден. Миличък, в Орнерос има едва един разнебитен пансион, пълен с хлебарки. Не, няма къде да отидат. Волю, неволю, ще им помогна. Мила моя Присилита, щем не щем, налага се да търпим. Но ти се кълна, че ако не бях сигурна в изгодата от идването ни тук, щях да побягна без да се замислям. Селото не е за жена като мен. Нито за мен, мамо. От кравите ме е страх и ме е гнус. Но съседите, които видя днес, те развълнуваха, доколкото забелязах. Не ми казвай, че не са страхотни мъже. Знаеш ли, кое ми се стори странно? Реакцията на леля ми, когато искахме да ги поздравим. Кой знае каква вражда има с тях. Сигурно е нещо като бизнес конкуренция. Тази моя зълва е сериозна работа, не е никак лесна за манипулиране. Да. И синът ти сигурно е по-зле и от нея. От малък си беше гнусен дебелак. А сега сигурно е непоносимо грозен и досаден. Не се и съмнявай в това. Апетит. За щастие. Той не е тук. Не, Марсело, няма да споря отново на същата тема. Да го оставим така. Анхелина, защо не ме изслушаш? Не губим нищо, ако го обсъдим. Но аз знам какво целиш. Няма да ми рясаш, докато не ме убедиш да прекарам ваканцията си в имението на майка ти. Аз не искам, просто не искам. Не мога да разбера защо си толкова крайна. Защото ме побъркваш.
Побъркваш ме с твоята настойчивост. Не можеш ли да разбереш, че през ваканцията искам да се наслаждавам на плажа, на музиката, да се забавлявам с приятелите си? Макар и без мен? Ами, щом си поела ангажимент към майка си, ще се наложи да прекараме ваканцията по-отделно. Добре. Готово. Разбрахме се. Не. Но не се сърди. Нещата трябва да се обсъждат. Предпочитам да оставим тази тема. Лола, трябва да разбереш, че колкото и да съм търпелива, някои неща не могат да се толерират. Защо? Защо не можеш да направиш нищо като хората? Лелю, вината не е моя. Так му се захвана с нещо и ти ми нареждаш друго. Не мога да върша всичко наведнъж. О, да. Ама разбира се. Вината е моя, нали? От кога съм ти наредила да занесеш тези рокли на химическо? Какво ще си облека утре? Има много специална покана. Аз ще изпера и изгладя, която искаш. Не. Остави го така. Не ми се обличат тези парцали. В интерес на истината, трябва ми нова рокля, която да подчертава фигурата ми, да ме прави по-модерна. Така че отивам по магазините и ти идваш с мен. Какво? Не, Лелю, не мога да изляза така. Нямам прилични дрехи, пък и тези обувки вече на нищо не приличат. Лолита, кой мислиш, че ще ми носи покупките? Не аз, разбира се. Ти идваш с мен и точка по въпроса. Лола, размърдай се, идваш с мен по магазините. Но ти ми нареди да разтребя тук, само да довърша и... Не, качвай се в стаята си и се оправи. Ако въобще имаш някаква оправия. И побързай, защото след 10 минути искам да съм в търговския център. Трябваше да се облечеш като парцалана, нали? За да ме излагаш. Това е единственото, което имам, Лелю. Тези обувки също ли са единствените, които имаш? Да, единствените и най-добрите. Боже мой, какъв ужас! Лола, чакай ме там на входа. Не ме доближавай. Не искам да срещна някой познат и да си помисли, че сме заедно върви. Както искаш, Лелю. Не ме наричай Лельо. Това е луксозно място, където ме познават от години. Не ме наричай Лельо, не ми говори. Стой на вратата, не мърдай и мълчи. Боже мой, това момиче е истинска напаст. Къса ми нервите. Спокойно, Марта, спокойно. Защо се влачиш едва, Лола? Ходиш като костенурка. Извинявай, не виждам къде стъпвам. Излишно е да ми го казваш. Ти поначало не виждаш по-далече от носа си, защото си проста и непохватна, а точно не си по-зле от всякога. Би ли ми помогнала с тези кутии? Разбира се, че не. Взехте, за да ми носиш покупките. Потърпи малко, почти стигнахме до колата. Какво има сега? Токчето ми се щупи. Трябва да си сваля обувките, иначе няма да мога да ходя. Не ставай смешна, Лола. Няма да ми ходиш боса като някоя просекиня. Побързай, почти стигнахме и пристани да не годуваш. Ама, че досада. Какво правиш? О, не! Господ ме наказва, задето прибирам сираци от улицата. Лола Кареро, обуй си веднага обувките! Лола, изпълнявай! Лола, изпълнявай! Спри, ти казвам! No puedo olvidar el tono de tu voz. Me extendió la mano, necesitaba amor. No puedo olvidar el mar de tus ojos, si en el fondo de ellos brilla mi dolor.